Pobežte, pobežte, pobežte ne v kep. Ne v kep, povrch, ja si nech kak padá. Ty ryba, ty ten kop. Ty ten kop. Ау, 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 ау! Здравейте, твичери! Днес ще пробваме штуките и белите с Twitch Fishing бокса, който е микс. Штука и бяла. С примамките от Twitch Fishing бокса ще пробваме рибите днес. Тоя път закъсняхме, защото сме с Васко. Днес за първи път разбрах колко е гадно да ходиш на риба с влогър, защото той докато си прави интрото, ти помпаш. Аз напомпах лодката, докато Васко си правеше интрото за канала. Може да му посетите канала, ще оставя линк долу в описанието, както и може да го видите изписан тук. Намираме се на много красиво място, ще търсим рибите под скалите, около скалите, на устието, на втичалото, общо взето. Пускаме и дипъра, защото Васко се навида го пусне, си изтегли приложението, понеже на мен не ми се занимава. Очертава се много прекрасен излет, оцелихме точно време да видим дали рибите ще са с нас. Ударете един лайк, ударете един лайк и бъдете с нас, да спасим капото заедно. Ако това видео стигне 3000 лайка, със сигурност ще спасим капото. Айде, твичери, влизаме вече в гьола. Пътуваме към мястото, хора, за сега троля. Все пак може да ударим нещо по пътя, да не сме... Капо, първа ще скачат два скалата, първа ще скачат, само дръж прав курс. Е там нещо костур, виж как гонят, да, костурет, костуретката. Е там ще се открият и пещерите. Сега отиваме до Щукарските пещери, хора. Се надяваме да хванем някой крокодил. Миналата година успяхме да заловим един, но искам да видя дали има и по-голем. Рибите са много редки, по един удар на ден, но са огромни. Брат, кажи, че честно, че не взехме котвата. Не взехме котвата. А? Аз не съм взел котвата. А имаш ли котвата? Не видях. Как изглежда котвата? Мисля, в какво била като? Забравихме котвата, пичо. Епик фейл. Ай на обратно. Ама Марто мога да не го е зареждал по едно време за новия акумулатор за колата си. Чакай, ние спряхме, бе, брат. Какво беше това? GoPro-то. Какво беше това? GoPro-то. GoPro-то беше това. Я виж да не е в кепа, виж да не е в кепа. Не е в кепа, бе, брат, аз видях как пада. Стига, бе. GoPro-то, брат, да от тъпата щипка нещо се изхузи. Той е такава матилка, че не е никакъв шанс да го видим. Не, единствения шанс беше да се гмурва след него. Ти лути си, къде се гмурнеш, бе, то не се вижда на един метър. Не, да отипам. Брат, то потъва и ние се движиме в същия момент. Аз това си за това поснах котвата. Не бе, толкова е бистра водата да се фърлиме, да го извадиме, ама в тоя тиняк нищо няма да видиме. В момента, в който падна да се метна, ти записа ли го? Записах го точно как пада. Аз так му включвах камерата, за да видиме камъка, разбираш ли? Па, ти ужас съм, братче. Е, тука падна GoPro-то, хора, чиста девятка. С интрото. Направо ужас. Наклоних се да пусна камената котва, в момента в който си опрях крака в камерата, щипката се изстреля и падна във водата. Епичен фейл. И най-лошото е, че водата е, виждате каква е мътността на водата, има нулева видимост и шанса изобщо да я хванем. Тегли ни, нали? Добре, котвата поне работи, според мен сме малко по-напред, но ще се пробвам да го закача с блесната на геле капацитето. Не, това е айфонската, няма да е стара, някоя друга ще. Ще е страшна калитарщина, ако оцела да го хвана. Проба. Ще пробваме с този джик. Малко е като да търсиме игла в сено, ама... Не е като да няма шанс. Нали след що минава и я хваща и я законтри. Защото всяко мята не е закачен. Натежа като камера, ама не е камера. Няма си дигам телефона, че да не си изтърва и телефона. Тък му се зарадвах вчера, че съм си намерил батериите, брати. Явно си е някаква прокоба, просто е трябвало да загуба нещо. Няма, брат, мисията е невъзможна, ние вече и се отклонихме. Имам резервно GoPro, но трудно е да се продължи влога след тоя епик фейл. А тък му това му казах на Васко сутринта, че съм гледал цяла вечер и такива фишинг фейлс, как си хвърлят въдиците във водата, как падат, но смея мога да твърде, че се нареждам в топ 5. Просто при наклона се отщипа щипката. Не знам дали щипката не е някаква китайска там, но
Общо взето всичко стана от мързъл, защото ни мързеше да вземе котвата, мързеше ни да се върнем да вземе котвата. И това нямаше да се случи, ако го бяхме направили. Damn! Оказва се, че Марто ни е предсакал, не е дал котвите. А не, че не сме ги взели и не сме ги видяли, просто не е имало такива. Голям epic fail. Нищо, връщаме се и ще пробваме без котва, ще пробваме с воблери, защото на силикон без котва няма как да направим абсолютно нищо. Гледай какъв метор. С пент. Това ще е картач за штука, бе, брат. Гледай какво прави. Спирай и коп такова. Мани, вале, ти, твичи. Ти ли фана, да. Нещо ме дърпа, бе, брат. А? Копа ли риба е? Кепа. Да, как да ти дам кепа? Ние всичко ни е опако, кепа е котва, давай тук. Кепа е котва, момчета и... Кепа е котва, момчета и момичета, но... Тиро новото се разписа с първата штука. Yes, baby! Е, на късмет да ти е. На късмет да ми е, браво. С желание съм ти го продал това тиро ново. Оха! Е, така се забиват куки и се пука и лодка. Да, да се довършим от лош късмет днеска. Ако потънем до края на излета, всичко ще е наред. Ако не, ако не, потънем. Не, това е... Това е. Е, не бе. Първата ми штука на този язовир. Те по принцип куки, въобще не са за штука, но няма значение. Обаче си е фана. А ти какво викаш за качка, за качка и за да, душ? Абе, не е за качка. Смърда. Штукендър! Вика за качка. За качка, бате! За малко халката ми брачната да падне във водата, защото целия съм в штуча мас. Но вече имаме штука. Айде да връщаме рибата обратно. Айде, момиче, да доведеш баба си. Плава. Снимай как си изпускал телефона, бас. Днеска да съм 3 бона назад, не 4 бона назад. Още малко, още малко. Марто, твоята кожа как ни остави без котви? То ни саботира риболова, педа, че не мога да дойде с нас. Каза, че може, ама не мога да излезе. Да, да, да. Да, връзвай на възъл. Бела! Бела на ЦЦ-то. Леко, че ти правиш обратно. На Цвъцко. Не, аз съм. Ето е белата на цвет. Ето е белата. Тя тръгна като клонто. Дребен бел. Бебе бел. Кам ти тук са. Простре упорстване и цецето. Миналия път, айде. Дърви се, бе. Айде, бебе бяла, да си ходиш. Опа. На зеления цецко с металния повод. Добре. Камата е номер едно, донесъл ние гирът. Я даже и ни е вързал, братле. Пази GoPro-то. Имам още две. Ще направя бицепс, ама не знам дали ще мога да го изкараме това, братле. Ще може да го изкараме, въпросът е единствено... Без да се потопим. Да. Готов ли си? Ами не го фърли на ряз. За да не я последвам. Пусни я лекичко е така тука. Чай се да ти стан. Казах ли ти? И риба, дигай кот. Дигай котчето. Тустолоп май. А не, бяла е. Бяла е, ма е за гърба. Виж каква перка има. Само усетих как удари, явно съм е засекал пух. Века, аз си викам, това е нещо огромно. Трагнана, като е трагнана страни. Да, да. Ау, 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 ау! Рън, биче, с рън. Няма къде да ходи. Викам как при друса, викам брат, тръгваш от това е толстолоп и ще ни изкъса лодката. Е, да, да, ама той идеята е ние да вървим с него, сеш си. А? Защото ако е 12-15 кила ще ми свърши вулканцет. А да, е хубава белка, брат, ама кофти закачена и ще даде отпор. Я приготви кеп. Та е за снимка. Звънни след 2 минути, само изкараме, бе. Брат Трихо, аре фанил, бе. Звънни след 2 минути. Чакай сега, ще ти го на мило. Да изкараме рибата. Дай да спаме това. Дай, че ще се откачи. Къде? Топни го, да. Си го топна, бе. Нема под водата. А така. Браво, бе, ниг. Не, не е толкова голям, аз мисля. Не, ела. Се дърпаше като голям. Ела. Ела.
Починахме. Не съм убил бела никога. Ковнахме още една бяла хора. Вече почва да ми минава от камерата. След малко ще отидем да я потърсим и нея. Ако успеем да я намерим, излета ще е супер. Ето я тук, вижте какви шипове има. Страхотна риба, хора. Страхотна риба. Аре, пускам. Релай. Сега ще я пускам. Да ти дам ли телефон? Да. Ето, само да не се полети и той. Хедшот. Имаме го, имаме удар и то на добра риба. А този път имаме кеп, благодарение на калата. Майна, майна! С яките белки от Украина, майна. Обаче кепа, майна. Просто майна. Няма да е така майна. Защото кепа ни е занитен с... Ето, хубава белка, хубава белка. Удар. Браво. Ай, скъпа ли те? Удри, удри, уйно. Това беше готин релайз. И Васко хвара. Ето е, нали не беше хващал бяла. Бебе бяла, сучица, дай. Ева така, моето момиче. Дай, дай. Най-малкото бяла, малко по-голяма от силикона на Мишо. Бебе бяла, обаче, леле, виж хедшот, брат, прозирай куката. За малко си ударил между рогите. Е, значи се разписахме и с бяла, и с... Ти си цар, бе. И с штукендер. Браво, релизнес. Е, не, ако тръгна да падам... Е, ти ако тръгнеш да падаш, сядаш. Сядам, да. А ако тръгнеш да падаш до полета, да, да потърсиш камерата. Е, калата, викаш, то не се гмурна. Трябваше да се изшлякам. Е, тогава ще да е вайро. Аз, копеле, как си викам, е това са някаква гигантска. Е, пускай! Риба на бластер шада, бе, брат! Ти лут ли си, бе? Да! Снимаме! Какво удари на това, бе? Не знам, пази се, не ти изфръкне. Риба на бластер шада удари, бе, братле. Чакай, че не мога снимам. Майко! Хубаво е. Оу, риба на бластер шада, брат! Отсяхме дребните от големите. Стига, бе, брато! Риба на най-скъпия силикон в света! Ще я кепваш ли? Е, не, бе! Айде преди да се откачила, брат! Чай, че взех някакъв... Не, бе, брат, айде, че се откачи! Няма да се откачи, бе. Откачи се! Няма да се откачи! Ай, дай тук! Топни тоя кеп по-надълбоко, бе! Къде го топна, аз съм додолу! Ай, така! Не, ми тегли! Еми, тегли се! Брат, голяма. Как удари на бластера! Чакай, не видим! Не, не че ще... То е една кука само е в устата. Давай ти си. Браво, бе! Това е кепаджията, а? Браво, бе! Кепаджичето! Браво, бе, брато! Дреш ли така отстрани, няма какво да я вадиш? Е, как няма какво ли трябва да снима? Няма какво да я вадиш без такова. Уха, та е най-голямата, брат. Е, това вече не го вярвах. Мятах за яки штуки, а то какво удари? Яка бяла. Вижте какво е то на големия. Гледайте. Нелепо. Гледай как е ударил, брат. А ние с Васко викаме, сега ако удари ще е някаква гигантска штука на това бластер шат, братлета. Да, си колкото не. Да. Я направо не е истина. Дайте им лайк за тая примамка и за тая бяла риба. Невероятно. Уникал да. Много добре. Не е истина как тая риба удари и тоя голям силикон. Явно, че много ги дразни. Айде да я пускаме обратно. Ето. Е, жив и здрав да си кава! И дис, ударете един дислайк за Марто, дет ни прецаха и не ни даде котва, но кавата ни спаси и ни даде 6 кила дъмбел. Това дет е тренирал с него в трети клас, свърши перфектна работа. Шибнете един лайк и споделете това видео, ако искате още такива видеа. А! Казахте, че и на прозрачния шефана, брат, и пак е от големите. Пак е от големите. Ууу, бич. Огромна, брат. Огромна. Леле. Батко скалда, как ги купърдисва. Как ги купърдисва на батко скалчето. И тая е хубава, братле. Много добра. Много добра. 6-7 подред, само да не влезе. Не, не влизай в котвата. Май се оплете в котвата. Няма да се оплете този кабел. Отплете се в котвата. Обаче не... Оооо! Айде и тази купърдисал се в котвата. Супер риба обаче. А гледай тая колко злобно е глътнала риба. Лошото е, че направо съм и изтърбушил окото, хора.
няма да я мъчиме тая риба, направо ще я пускаме. Е доста, доста хюч. Кеп, искаш? Доста хюч рибката. За съжаление, малко ще е лолай. Явно куката е ударила в това. Удря зверски. Красива риба, наистина красива. Хайде да я пускам. Замина си поживо, поздраво, бързо, без да я тормозим. Вижте, хора, къде е силикона. Яко в устата. Браво е! Yes. Браво е! Спортен размер. Спортен размер. Та от тия скачащите салто. Моето момиче. Най-яката часа да те изплиска като си тръгва. Да те освежи. Чай. Браво, Маско! Чай ти цъкна камерата. Изпускай го тоя айфон във водата. Дай, дай! Това е голямо чак. Браво, бе, Лига! Това е голямо, бе, въртле. Е голямо, да е голямо. Ухо-хо-хо-хо-хо-хо. Та е от големите. Леле, как е захапала, брат. Оу, е ста, ще снимам. Само да не ти скъса, иначе няма да се откачи. Не, тя да не ми скъса. Пусни и малко. Пусни и малко. Пусни в окно. Ела, бебче, ела. Come to daddy. Готово. Оха. Оха. Yes, бе. Бих мама. Е. Гледай как е, как е захапала якото. Чай да ходя тако. Много яко. Е, бат, ще се штракаш? Е, не бе. Не, бе. Страхотна бяла ковна, Васко, на моите монтажчета с 5 грама глава. Виждате къде е отишло, право в гърлото, хора. Направо го е изяла този канибал. Много хубава риба. Много хубава. Браво, Васко. Ево, ево. Починай, оцели си силикона и ти, а? Оцелих си силикона и накрая, да. Че имаше 5-6 риби закъснение, обаче им фана цаката и ги запука и той. Уж трябвало ярка примамка за тая мътна вода, не знам си какво, не знам си що. И вижте с ребриста примамка с брокат, с канибалето, какво се случва. Айде ти штракна една снимка, братле. Yes, baby! Е, това е. На кефи ли се? Яко. Ама и тирото не им даде да мръднат, а? Добре, добре. Препарирана беше тук. Препарирана, даде отпор, даде отпор. Препарирахме, препарирахме, ево. Това е, пичове, още един лайк и за на Васко Бялата. Оставам те да кепчосам тук една белка. Верно така ще стане. Аре, ако искаш неделя да дойдеме. Тиро, ново тиро, старо, добре, че сме с пистолета, иначе... Да, бе, тия как на гълта, двата инхалират я направо, разбираш? И то не е малък канибала, братле. Еми... Сега ще ходим да провериме, хора, къде е падна GoPro-то. Калата ни даде 3 метров кеп, с който ще се опитаме да го потърсиме. Васко е записал координатите точно къде е. Нали, ориентировачно горе-долу, плюс-минус 1, 2, 3, 5 метра. За секунда се замислих дали я скоча след него, обаче ако бях скочил, може и телефона да ми падне от джоба. Та щеше да стане двоен епик фейл и да не намеря нито едното. Да, тройна сума. Сега ще отидам да го потърсиме, пожелайте успех. Ударете един лайк за късмет, за рибите добре ги копърдисахме, донесохте ни късмет. Разпукахме ги белките. За съжаление, штуки нямаше, дори и на бластер шада тази огромна примамка, пак я налетя най-голямата бяла и я хванахме на нея. Но не беше штук, а търсих голяма штука. Айде, ходим да видим сега има ли ги, няма ли. Браво! Пак страхотия, братле. Точно под. Под лодката ние сме ги събрали. Ето я. Бела, белисима, шмарканта, потресента. Кепчосен. На ръка. Да доведеш баба си. Ей, това ме уби! Това ме уби, братле! Ау, трябваше да те направя на филета! Направо ме разцепи! Ма не бе, гледай сега, защото ние ги дърпаме от всекъде и сме от един час и те тия дет следват, седат тук и гледат тъпо. Къде има и предвид, че сме навъртели и бая оклей покрай нас. Те тук отзад има 400 оклея. Те стигат до лодката и почват да гледат тъпо, се чуват къде избега рибата, дет се следили. Препарандо бе си тая. Оп! Не. Е, скъса ли бе? Е, не съм скъсал, но... Ама там отидат нещата. Загубих GoPro 9-ката, въртле. Скъсах въжето от кепа,
за да направя котва. Изех и вързах един камък за кепа и тръгвам да пускам котвата и Васко вика, чакай да те снимам как пускаш котвата. И аз тръгвам, GoPro-то ми се натиска в коляното, като се навеждам. Щипката штраква, камерата пада на балона на лодката и вътре в гьола. Аз се спускам такъв, зачудих се за стотна от секундата дали да се гмурна. Ти такъв, освен котвата, си ни дава някакъв нефелен акумулатор. И той изгасна. Па няма батерия. Еми, умрята. Васко ме навигира. Оп. И по точно по точката. Малко дя... Сега малко ляво. Ляво. Сега опъваме кепа, хора. Дълбоко ли? Ми дълбоко е, брат. Значи е над 2 метра, брат. Това ли е спот? Да. А, тук загребах нещо, а? От първия път, представяш си. Не, има нещо за чигърто тук. Сега смисъл се пак има преди, че това е приблизително. Аз не усещам нищо. Хванахме една пчела, спасихме я на лодката, дано не ни ужили. А, е, е тук. Уморяват се някъде по средата на гьола и падат в гьола. Ако им дадете шанс да починат и да им съхнат крилата и след това си излитат и се връщат в кошера, иначе се давят и умират. Често сме го виждали това и на Панчарел. Си лепна стикер на кутията. Може да ги видите на twitchfishing.com.